каже за него: все като отеснена дреха не ще покрива могъщия му духовен стан. 143 години от мига, в който увисва на бесилото, а из заскреженото софийско поле една обезумяла жена, облечена в черно, търчи и вика: стойте, чакайте, спрете! Но вече е късно. Почернената женица не е нищо друго, а неосвободената ни и унижавана България. Управител на Варненска област.